Четвърта глава. Денят на парада бе същински кошмар от тактическа гледна точка. Както се и очакваше. Въпреки обичайните си опасения обаче Девин го чакаше с нетърпение, защото щеше да бъде прекалено зает, за да мисли за каквито и да било лични проблеми. Парадът тръгваше точно в 12, което означаваше някъде между пладне и 12 и половина, след задължителните речи на площада и тържественото полагане на венец пред паметника. От шерифа се искаше да бъде там, в пълна униформа. До тук нямаше проблем. На пръсти се брояха дните в годината, когато му се налагаше да вади облеклото в маскировачен цвят, вратовръзката и черните лачени обувки. Естествено това включваше и изваждането на омразната му маса за гладене. Гладенето бе единствената домакинска работа, която искрено ненавиждаше, и единствената, която му късаше нервите. Ала в 8 сутринта той беше вън, на улицата, изгладен и облечен. Вече се срещаха нетърпеливи зяпачи, които си избираха места и запазваха допълнително площ по край завоите или по тротуарите за другите с сгъваемите столове и хладилните чанти. Повечето от витрините и магазините по маршрута на парада бяха затворени за целия ден, но наед можеше винаги да се разчита, че заведението е отворено за закуска. Девин бавно крачеше по тротуара със съзнанието, че има на разположение цял час, преди да го налегнат грижите за реда по време на масовата проява или за това, дали търговците са на отредените им места с техните балони, хот-дог и сладолед. Лятото сякаш бе решило да дойде тъкмо в деня на парада. Вече беше доста горещо и той раздразнително поразхлаби яката си. Представи си как асфалтът по улиците ще се нагрее и ще се размекне докъм следобед. Дано момиченцата, които изпълняваха акробатични номера в блестящи от паяти костюми, се бяха подготвили за това. Записа си да провери със сигурност дали има достатъчно вода по маршрута за участниците. Девин нямаше никакво желание някой да вземе да припадне. Нищо, че беше празник, прият кипеше работа. Миришеше на пържена шунка и кафе. Ароматът му напомни, че не беше се хранил особено редовно през последните няколко дни. След като си размени поздрави с неколцина от редовните клиенти на заведението, той се насочи към барплота и седна на един от високите столове. Шерифе, смигна му Ед. Както обикновено, очилата й висяха на нанис от седефени перли върху мършавата й гръд. Беше си сложила престилка, цялата в петна, ала под нея личеше, че бе готова за празника, с плътно прилепнала, дълга до кръста блузка, червена като косите й и почти скандално къси панталони. Имаше ярко-сини сенки чак до изписаните смоли вежди, а устните й бяха фосфоресциращо червени. На ушите й висяха макове, захванати за презрамките на престилката. Девин й отправи широка усмивка. Само Едуина Кръмп можеше да мине безнаказано в такъв външен вид. Яйца с шунка, Ед, без да забравяш кафето. Дадено, симпатяго. Въпреки че можеше да му бъде майка, тя кокетно отметна назад коси и го подкачи. Много си хубав в тая униформа. Чувствам се като застаряващ скаут от момчешката организация, измърмори той. Един от първите ми обожатели беше скаут. Веждите й закачливо заиграха, докато Ед повдигна чистия пласт масов капак на купата с понички и избра една от него. Беше доста добре подготвен, да ти кажа. Това е от заведението, добави тя и погледна изкосо двете суетящи се сервитьорки. Остави Девин да си допие кафето с поничката и влезе в кухнята. Той се помъчи да не мисли, доколкото му бе възможно. И за да се занимава с нещо, извади бележника си и се зачете в записките и задачите за деня. След около половин час вече донастройваше нещата в главата си, наслаждавайки се едновременно на отлично приготвената от Ед порция бъркани яйца с шунка. Здрасти, шерифе. Да си арестувал някого напоследък? Девин се завъртя на стола и видя изумителното, не особено дружелюбно изражение на снаха си. Савана Макелд винаги намираше какво да каже, помисли си той. Когато тази пищна жена с тяло на сирена влезеше някъде, мъжките сърца спираха да бият. Заради гъстите черни коси, падащи по раменете й, бадемовите очи с цвят на изкусителен шоколад и онези изумителни изпъкнали скули на фона на златистата й кожа. И заради това същото отношение, доуточни мислено Девин. Честно казано, не, не съм. Той се усмихна приветливо на момчето до нея, на своя племенник, независимо дали това се харесваше на Савана или не. Висок за възрастта си, тъмнокоси красив като майка си, Брайан беше облечен в своя бейсболен екип, с шапката на филдър. Участваш ли в парада? Да. Заедно с Конър и останалите ще бъдем в пикапа на треньора. Страхотно. Не сте ли подранили малко? Трябва да вземем някои неща, поясни Савана. В това число и Конър. Ще минем по край тях веднага, след като Брайан си понапълни стомаха.
Умирам от глад, заяви момчето и, щом зърна купата с понички, тутък си се настани до Девин. Хей, ет, тук едно момче умира от глад. Идвам. Тя блъсна навън люлеещата се врата и подаде глава от кухнята. След което отправи ослепителна усмивка на Брайан. О, това бил моят шампион. Като спонсор на бейсболния отбор Антиетам Кенън Сет преливаше от гордост. Страхотен матч беше в събота. Тя приветства Савана, наведе се над Барплота, колкото да изгука на бебето в количката, после се отдаде на задълбочен и сериозен разговор с Брайан за ястия и бейсбол. Девин не попита. Откъде на къде пък ще пита? Слезе от стола, взе племенницата си и пак седна с ококорената Лейла в скута си. Под богато надиплената периферия на шапката за слънце косата на Лейла бе също гъста и тъмна. Устните, досущ като устните на майка й, отбеляза той, бяха сериозни, докато го гледаше с големите си очи, които вече се избистраха от бебешкото синьо към типичното за макеет зелено. Здравей, хубавице! Девин се наведе да я целуне и се зарадва, като видя как малката устичка се изкриви. Тя ми се засмя. Глупости! Девин срещна невъзмутимия поглед на Савана. Вярно е. Усмихна ми се. Тя ме обича. Нали, Лейла? Нали, скъпа? Той прокара пръст по ръчичката и тя го стисна. Очите й са като на всички от фамилията Макейт. Те още се променят, заяви Савана. Но постепенно омекваше. Въпреки значката, въпреки факта, че се опитваше да му се противопоставя, тя се привързваше към Девин от ден на ден. Може да станат и кафяви. Ами, ще бъдат като на всички Макейт. Той отново вдигна очи към нея и се усмихна. Не можеше да избягаш от тях. От всички ни. Очевидно. Усмивката му се разшири. Девин знаеше, че Савана го харесва, колкото и хладно да се стараеше да се държи. Искаш ли поничка? Може би. Тя се предаде и седна на съседния висок стол. Няма нужда да я държиш. Да, ама аз искам да я подържа. Къде е Джаред? По адвокатски дела. Имаме среща в мотела към 9:30. Значи още не сте ходили там. Той се постара да прозвучи небрежно, съвсем непреднамерено, като в същото време вдигна Лейла до рамото си и започна да я гали по гърба. Не. Савана се наведе да вземе лигавника от количката и го разстла върху рамото на Девин. Храних я точно преди да излезем. Може да ти похаби завинаги хубавия полицейски костюм. Тъкмо няма да го нося. Само Конър ли ще взимате? Аха. С вещината на експерт Савана си избра една поничка. Рейф и Риган ще минат по-късно за Каси и Ема. Шейн ще докара Джаред, тъй че няма да имаме много коли за придвижване до парка за пикника. Тя погледна по-нататък и видя, че синът и скоро ще погълне и втората поничка, предложена му отет. Да искаш да те закарам до някъде? Не. Ще трябва да съм с служебната кола, за да се правя, че работя. Не те видях на мача в събота. Отбих се за малко. Погледах само няколко удара. Беше зърнал Каси на трибуната и не искаше да я кара да се притеснява. Не дойде и за вечеря в неделя в фермата. Да не ви е било мъчно за мене? Не особено. Ала нещо в израза и смекчаваше ефекта от насмешката. Нещо не е наред ли, Девин? Не. Джаред ми каза за Джо Долин, за онази програма за трудовата заетост на затворниците. Това ли те притеснява? Притеснява е меко казано. Но го държа под око, прошепна той и се обърна с лице към Лейла, за да зарови нос в сладоранско той вратле. Сигурна съм, че го държиш под око, повтори шепнешком Савана. Тя погали дъщеря си по главата, след което ръката й се спря върху рамото на Девин в жест на привързаност, който изненада и двама им. Май започвам да ти харесвам, а, Савана? Тя се дръпна, ала ъгълчетата на устните й се извиха нагоре. Нали сам каза, че не мога да избягам от вас, а сега си ми дай детето. Девин настани Лейла в ръцете на майка й, после целуна Савана по устата, кратко и делово. Доскоро. Чао, Брайан, добави той и стана. Брайан избоботи нещо нечленоразделно, заради пълната си споничка и ябълко в кремуста. Проклети Макейт, рече под нос Савана. Но се усмихваше, докато гледаше как Девин се отдалечава. По обед градът се пукаше по шевовете. Хората се тълпяха по тротуарите, изпълваха до краен предел верандите и дворовете пред къщите. Мълчугани тичаха, във всички посоки, плач на капризни бебета раздираше въздуха като разстроен оркестър. Някои улици бяха преградени, за да не се пресича маршрутът на парада. Девин застана на основното кръстовище, тъй че да успокоява местните автомобилисти, забравили за деня на парада, или да пренасочва онези, които идваха по-отдалече и изобщо не бяха чували за него. Той им предлагаше околни пътища или ги подканваше да паркират наблизо и да се присъединят към веселбата.
Апаратът за двупосочна радиовръзка, окачен на колана му, пръщеше и пукаше от смущенията по линията при всяко повикване на някой от заместниците му, разположени на отдалечени точки по маршрута. Насреща му, от другата страна на улицата, на ъгъла на бензиностанцията, един клоун продаваше пастроцветни балони. Малко по-надолу, сладоледът, било в фунийка или на пръчка, се радваше на оживено търсене, въпреки че се топеше от горещината в мига, в който купувачът го вземеше в ръка. Девин погледна хвърлените на земята хартийки, разпилените по невнимание лакомства, парчетата от счупени играчки и спукани балони. Голямо чистене щеше да падне. И ето че в далечината се дочуха звуците на първия маршируващ оркестър, приближаващ към площада. Звученето на медните духови инструменти, ритъмът на обутите в ботуши крака, накараха прагматично настроения му ум да се пренесе в миналото, към удоволствията от младежките му години. Ех, че работа, парадът си е парад. Полиция! Полиция! Примирен, той се обърна към прегражданието на пътя, където беше спряла поредната кола. С един единствен поглед прецени ситуацията, двама пътника на средна възраст, в лимузина от най-нов модел, които бяха почти слънчасали, уморени и ядосани. Да, госпожо. Девин се наведе към отворения прозорец и им отправи най-хубавата си служебна усмивка. Какво мога да направя за вас? Трябва да минем от тук. Раздразнителният тон на шофьора носеше северняшки акцент, който подхождаше на пенсилванските знаци по регистрационния номер на колата. Казах ти да не се отклоняваме от магистралата, Джордж. Ала ти с твоя панорамен път. Тихо, марша. Трябва да минем от тук, повтори той. Извинете. Девин потърка брадичката си с ръка. Проблемът е в това, че има парад. Като в доказателство на думите му от към маршируващия оркестър затръбиха тръмпети и забиха барабани. Той извиси глас, за да надвика оглушителните звуци. Ще бъде затворено поне още един час. Това предизвика бурен домашен скандал, изпъстрен с упреци и назидания. Девин продължаваше приветливо да се усмихва. За къде пътувате? За Вашингтон. Е, ще ви кажа какво да направите, щом толкова бързате. Обърнете обратно и се върнете около 8 км все по този път. Ще видите табели за шосе номер 70. Свивате по източния рукав и ще излезете на магистралата за Вашингтон, тя е 495, а оттам ви трябва не повече от час и сте в столицата. Казах ти да не се отклоняваме от магистралата, повтори марша отново. Джордж се разсърди. Откъде да знам, че в някакъв забутен град ще преградят улиците? Ако не бързате, продължи Девин, невъзмутим като скала, може да обърнете и да спрете и там, на поляната с табелката за паркиране. Безплатно е. Парадът е много забавен. Той погледна към улицата, където една от малките мажоретки тък му хвърли палката си във въздуха, след което чевръсто я лови под бурните аплодисменти на публиката. После дълго ще помните пътуването си до Вашингтон. Нямам време за паради. С шумна въздишка, израз на досада, Джордж превключи на задна скорост, а Девин все още чуваше как двамата се карат вътре, докато лимузината направи завой и се отдалечи. Жалко. Измърмори той и се обърна да наблюдава парада, като едва не събори каси на земята. Сграбчи я инстинктивно, но мигом я пусна, сякаш се опари от кожата й. Извинявай. Не те видях. Реших да те оставя да проявиш цялата си дипломатичност. Постарах се. Джордж и Марша не знаят какво изпускат. Усмихната, тя се загледа в по-големите мажоретки, които изпълняваха цели акробатични съчетания. Ала мислено продължаваше да вижда Девин в неговата полицейска униформа. Толкова компетентен и мъжествен. Аз знам. Сигурно ти е горещо. Искаш ли да донеса нещо за пиене? Не. Благодаря. А. Езикът му се оплете. Вече не помнеше кога за последен път я беше виждал в къси панталони. Години наред бе полагал неимоверни усилия да не мисли за краката й. А ето ги сега пред него, дълги и гладки, като изваяни изпод симпатичните, тъмнолилави къси панталони с маншети. Къде е Ема? Сприятели се с момиченцето на семейство Макъчън, Люси. Играят си в техния двор. Беше и по-лесно да говори с него, ако не го гледаше, затова Каси се съсредоточи в бавно отминаващия кабриолет и седящата вътре пътничка, таз годишната принцеса на плодородието, облечена в рокля с безброй волани, която весело махаше с ръка. Сърдиш ли ми се, Девин? Не, разбира се, че не. Той така настойчиво се беше втренчил в принцесата, че тя го дари с блестяща, обнадеждена усмивка и му махна по твърде интимен начин. Но Девин всъщност виждаше Каси, малко притеснена на вид и толкова нежна. И красива. Ти направо шашна Джули, подметна тя, щом ги забеляза как се гледат. Джули ли?
Коя Джули? Смеха ти, макар и кратък, изненада и двама им. В следващия миг те се гледаха в очите. Сигурен ли си, че не съм те ядосала? Не. Да. Да, сигурен съм. Той пъхна ръце в джобовете си, както се чувстваше по-спокоен. Не ти. Аз сам се ядосах. Нали ти казах, не бях на себе си. Аз нямах нищо против. Бумтенето на следващия оркестър отекна в ушите му. Девин помисли, че не я е чул добре. Моля, не те чух. Казах, че... Каси млъкна, тъй като радиовръзката изпращя. Шерифе, шерифе, Дони се обажда. Имаме малък проблем в квадрант. Чувате ли ме? Господи, в квадрант. Измърмори Девин. Той е в началното училище. Нагледал се е нарисувани филмчета. Ще те оставя на мира, изрече набързо Каси, докато той откачваше апарата от колана си. Имаш работа. Ако... Девин изруга под нос, защото тя вече си пробиваше път през ликуващата тълпа. Макейт слуша, троснато отговори в предавателя той. Малкият проблем се оказа безобидно надвикване между прекалено лоялни ученици от две конкуриращи се гимназии. Девин ги убеди да се разотидат, скастри Дони, след което помогна на една майка да се разбере с същисаната си дъщеря, която си беше загубила закуската, улисана да демонстрира уменията си с мажоретската палка пред многобройната публика. Докато и последният маршируващ бутуш заглъхне, докато и последното развято знаменце отмине, докато и последният балон изчезне в синевата, Девин трябваше да контролира автомобилното движение към парка, да насочва бригадата по почистването и да помогне на няколко разплакани, загубили се деца да се върнат пак при мама. Той донасита се охлажда под рехавия душ в участъка, после с благодарност прибра униформата си, чак до следващия официален празник. Когато най-сетне стигна до парка и остави автомобила си в края на дългата редица от коли, пикникът вече бе в разгара си, сред аромата на печено месо и веселите игри. Имаше хвърляне на топка, на подкова, състезания по целене на кегли, по надхвърляне с яйца, надбягвания по двойки с вързани крака. Девин видя Шейн да се прегръща с Франи Спейдър, къдравата червена коска, която така щедро му беше предложил преди няколко дена. Ето го и Рейв, отстъпващ назад, за да поеме топката, и Джаред, подготвящ се да я хвърли. Риган и Савана бяха седнали под сянката с бебетата си. Имаше кучета и дечурлига, дебеланковци в шезлонги, които говореха за спорт и политика, стари дами, които си вееха с ветрила и се смееха. Ето го и Ки, кметът на града, смешен на вид, както винаги, в пъстрите, карирани бермуди, които въпреки всичко разкриваха твърде много от косматите му крака. Госпожа Мец подвикваше окуражително на внуците си, захапала едно пилешко бутче в компанията на госпожица Сара Джейн. Господи, помисли си Девин, та той наистина ги обичаше. Всички, без изключение. Вървеше бавно до моравата, като се спираше тук и там да поприказва, да изслуша нечие оплакване или някоя и друга новина. Пъхнал ръце в задните си джобове, Девин постоя с стария господин Лайнбъргър да погледа как хвърлените подкови подрънкваха огладката повърхност на пръта. Тък му обсъждаха различните техники за хвърляне, когато Ема се приближи безмълвно и протегна към него ръце. Той я вдигна и я сложи на хълбука си, а господин Лайнбъргър продължаваше да излага своето мнение. Ала мисълта на Девин започна да се раздвоява. Малката Ема миришеше на слънце и беше лека като горска фея. Скоро щеше да стане на 7 години, спомни си с трепет той. Още малко и вече нямаше да иска да я гушкат и да я носят на ръце. А щеше, като момичетата, по край които Девин мина в началото на поляната, да флиртува с момчета и да иска да я оставят на мира да се държи като истинска жена. Той въздъхна и я стисна за момент. Защо си тъжен? Поинтересува се тя. Не съм тъжен. Просто си помислих как бързо растеш. Искаш ли захарна пръчка? Да, ярко червена. Добре, ярко червена, съгласи се Девин и я пусна на земята. Хванати за ръка, те се запътиха към павилиона, обслужван от членове на Американския легион. Той купи две пръчки, след което седна до нея на тревата да погледат как другите играеха софтбол. Хайде, Дев. Без да отстъпва от позицията си на втори номер, Рейв поткани брат си да се включи. Ела да отбиваш. Не мърдам от тук. Виж каква хубавица съм си намерил, отвърна той. И мама казва, че съм хубава. Девин се усмихна на Ема и разроши косата. Защото наистина си хубава. И мама е хубава. Вярно е. Ема се сгуши до него със съзнанието, че той ще я прегърне точно така, както тя обичаше. Тя вече не плаче. Благодарение на своята наивност, детето продължи да облизва захарната пръчка, без да забележи как ръката на Девин се стегна. Преди все плачеше нощем. Но сега вече не плаче.
Това е хубаво, беше всичко, което той може да каже. А сега си имаме и котенцето Ед, и чисто нова къща. Никой не ни крещи, не чупи разни работи и не бие мама. Конър ходи на бейсбол и пише разкази, а аз мога да извикам Люси и да си играем, дори в стаята. Имам и много красиви пердета, на кученца. И нови обувки. Тя показа розовите си маратонки на Девин. Много са хубави. Така е, защото ти го изгони онзи, лошия. Конър казва, че си го арестувал и си го пратил в затвора и той вече не може да бие мама и да я разплаква. Ема го вдигна към него лице, смазана в лепкаво, ярко червена уста и ококорени, ясни очи. Обичам те. О, Ема. Без да се доизкаже, той притисна чело нейните пухкави, златисти кадрици. И аз те обичам. Ти си най-доброто ми момиче. Знам. Тя издаде червените си устни напред и го изненада с една лепкава целувка по бузата. Отивам при Люси. Тя ми е най-добрата приятелка. Ема стана и се усмихна с благата усмивка на майка си. Благодаря за захарната пръчица. Няма защо. Девин я проследи с поглед как се отдалечава с танцова стъпка, красива като русалка, после разтри бузите си с длани. Достатъчно трудно му беше да бъде влюбен в майката. Ала какво щеше да прави с тази привързаност към детето? Нима щеше да се примири, завинаги, все да ги пази, да ги наглежда, да бъде вечният добронамерен приятел, любимият почетен чичко. Започваше да му омръзва да потиска чувствата си, да стои настрана. Този път, когато Рейв го извика, Девин скочи на крака. Да, помисли си той, разбира се, че ще отбива. И без това имаше нужда да си изразходва енергията. Човек изпитваше някакво вътрешно задоволство при сблъсъка на малката бяла топка с тънката дървена бухалка. Заради връзката, заради начина, по който силата на удара се предаваше по цялата дължина на ръцете. Заради звука, заради твърдия отскок, заради свистенето на въздуха и възторжените възгласи при политането на топката нагоре. Почувства се човек след третата база, когато вече наближаваше края. Повече от човек дори, тъй като се оказа, че Шейн ще пази. Изкриви устни в сатанинска усмивка, огледален образ на братовото му изражение, Девин се хвърли силно и безмилостно с главата напред. Последва жесток сблъсък на тела, вдигна се прахоляк, не закъсняха и истеричните писъци на зрители и съотборници. Той чу как брат му изохка, когато лакътят му удари Шейн в ребрата, встрани от издутата предпазна жилетка на кетчера. В следващия миг видя звезди посред бял ден от удара в нещо кокалесто, вероятно коляното на Шейн, което го оцели за духото. Но преди всичко чу победоносния вик успя. Не може да бъде. Шейн бе удържал топката, изстрелена му от Джаред, даже и след неприятния сблъсък. Аз го изпреварих, настоя Шейн и размаха топката за доказателство. Реферът ти не отстъпваше. Ти не беше вътре, Шейн, а Девин. И закъсня с хващането. Това естествено бе равносилно на обявяване на война. От страничната линия Савана наблюдаваше как издокараният от глава до пети адвокат Джаред Макейт отиде да се разправя лице в лице с кмета на града, докато братята му се надвикваха помежду си и овикваха всеки друг, оказал се на пътя им. Обожавам пикниците, коментира Савана. Аха. Яс. Риган се протегна лениво. Човек така добре си почива. Усмихна се на Каси, която дойде да се скрие под сянката при тях. Не се безпокой, окоръжи Риган, като видя как тревожно се е обгърнала с ръце. Няма да се наранят. Сериозно. Знам. Каси се стараеше да не бъде толкова притеснителна. Братята Макейт често вдигаха голям шум. Ала тя се сви още повече, щом видя, че и Конър и Брайан се втурнаха да вземат участие в екшена. Не се безпокой, повтори Риган. Няма. Нима не беше хубаво, че Конър можеше да тича и да вика така. Твърде дълго бе бил прекалено кротък и тих. И потиснат, помисли си гузно Каси. Сега, с всеки изминат ден, все повече и повече заприличваше на себе си. И ако участието в спор около един бейсболен мач го правеше щастлив, то тя в никакъв случай не би си позволила да се тревожи. А спорът приключи съвсем скоро, с клетви за реванш и отплата. Каси видя как Брайан изпълни танца на победата, после сцената на упорити молби му разрешиха да застане на мястото на кетчера. Девин взе ръкавица, наведе се и подметна нещо на Конър, при което синът и ококори доволно очи, втурна се към външното поле на игрището и се приготви да играе. Толкова е добър с децата, прошепна Каси. Девин, добави тя. Всеки път, когато се отбива у нас, взима Нейт на ръце в мига, в който прекрачи прага. Риган се усмихна на сина си, заед с гризането на своята червена чесалка за зъби. О, кръв! Разтревожена, Каси погледна към Нейт. Къде? Не, Нейт. Девин. Устата му е разкървавена. Кой има салфетка? Аз. Каси извади една от джоба си.
Докато тя бързаше след Девин, който се беше запътил към външното игрище, Риган се усмихна доволно. Още не го е разбрала, нали? Не. Савана се облегна одънера на дървото. Лейла дремеше и идеята й се стори прекрасна. Май той ще трябва да направи нещо по-биещо на очи, за да я накара да проумее, че е луд по нея. Девин е единственият макейт, който никога не избързва. Савана повдигна едната си вежда, преди да затвори очи. Обзалагам, че действа бързо, когато му дойде времето. Каси няма да му се изплъзне. Няма, тихо потвърди Риган. Но това ще бъде най-добрият шанс в живота й. Останала без дъх, докато навакса преднината на широките му крачки, Каси викна подире му. Девин, почакай. Той се обърна за миг, видя я да подтичва след него и направи каквото се беше учил да прави, пъхна ръце в джобовете си. Защо? Устата ти. Господи, човек не може да те настигне, успя да изрече тя, задъхана, щом спря пред него. Какво ми е на устата? Разкървавена е. С умели майчински движения Каси започна да подсушава ъгълчето на устните му. Видяхте как се хвърли с главата напред към Шейн. После затворих очи. Късмет си извадил, щом само си си разбил устата при такова безумие. Та това е игра. Това е бейсбол, уточни Девин, потискайки стона си от нежното докосване на пръстите и върху раната, която дори не беше усетил. Спечелих обиколката. Да, знам. Захванала съм се да уча правилата. Конър е толкова запален по тази игра. Много мило беше от твоя страна, че го покани да влезе в лявото поле. В дясното. В дясното поле, успя да я поправи той, въпреки че сърцето му сякаш щеше да се пръсне в гърдите. Девин не смееше да извади ръцете си, свити в юмруци дълбоко в джобовете. Каси, добре съм. Именно тонът му, острата раздразнителност в него, я накараха да спре. Ядосан си ми. Не съм ти ядосан. По дяволите, изобщо не съм ядосан. Виж. Безсилен, като никога, той сграбчи напоената с кръв салфетка от ръцете й. Какво е това? Кръв. Нали ти казах, че устата ти? Кръв, прекъсна я Девин. Това тече във вените ми. Кръв, а не ледена вода. Затова, ако продължаваш да се облягаш на мен и да ме пипаш по лицето, ще. Той си наложи да млъкне, като стисна зъби. Не съм ядосан, повтори Девин, ала по-спокойно. Трябва да се поразходя. Каси прехапа устни, а той закрачи към малката горичка, опасваща източната страна на парка. Опасността да загуби приятелството му и вдъхна нужния кураж, за да тръгне след него. Девин спря, обърна се и огънят в очите му я прониза като стрела в сърцето. Извинявай, избъбри тя. Извинявай, Девин. Не ми се извинявай, Каси, няма за какво да се извиняваш. Но къде са другите, запита се той. Защо нямаше никакви хора в горичката? Не можеше да рискува да остане насаме с нея сега, когато не се владееше напълно. Върни се, Каси. Върви си. Тя понечи да тръгне. Беше и втора природа да се подчинява, да прави каквото и наредяха. Ала не можа, този път не можа. Сега моментът бе твърде важен. Ако не си ядосан, тогава има някакво недоразумение. Не искам аз да съм причината за това. Беше и трудно, почти страшно, да пристъпи напред, когато в погледа му все още бе стаен гневът. Каси знаеше, че Девин няма да я нарани, знаеше го със сигурност, но частица от нея все пак се колебаеше. Ала за Девин тя би рискувала. Той, защото те целунах, рече направо Каси. Без да имам нищо предвид. Гневът му изчезна от погледа. Сега очите му бяха пусти, умишлено безизразни. Знам, че не си имала нищо предвид. Но и ти ме целуна. Сърцето й биеше толкова силно, че тя едва чуваше думите си. После ми каза, че си ядосан на себе си, ала аз не искам да се ядосваш. Аз нямах нищо против. Не си имала нищо против, повтори той, отделяйки нарочно всяка дума. Добре, ще го забравим. А сега се връщай при другите. Защо ме целуна така? Въпросът ти завърши шепнешком, тъй като и куражът ти започна да се изпарява. Нали ти казах, завари ме неподготвен. Каси продължаваше да го гледа със своите огромни, кротки очи и Девин почувства как нещо се пречупи в него. За Бога, какво искаш от мен? Нали ти се извиних? Казах ти, че няма да се повтори. Мъча се да стоя далече от тебе, но това е убийствено. Цели 12 години чаках да те целуна и накрая ти се нахвърлих като невидял. Не съм искал да те заболи. Колената й затрепериха, ала не от страх. Тя познаваше страха твърде добре. Но както и да се наричаше това въздействие, той бе непознато. Не ме заболя. Каси преглътна с усилие. Аз нямах нищо против. И сега нямам нищо против. Той се опита да изясни нещо, макар да не беше сигурен в резултата.
Аз пак искам да те целуна. Нямам нищо против, повтори тя, защото това бе най-лесното. Каси не помръдна, когато Девин пристъпи към нея, нямаше представа дали трябва да го докосва. С удоволствие би погалила неговите силни ръце. Ала не беше сигурна дали е редно. След това вече нямаше нужда нито да се тревожи, нито да мисли, нито да гадае. Той сложи ръце на бузите й, обхванал в шепи цялото й лице и приближи устните си към нейните, толкова нежно, толкова търпеливо. Сърцето й затрептя, а усещането бе сладостно, подобно на птичка, излетяла безшумно от клетката си, щом вратичката й се е отворила най-неочаквано. Когато Девин я притегли към себе си съвсем леко, на нея й се стори, че плува към него. Устните й се разтвориха от въздишка на тих възторг. Именно това бе желал да стори, винаги. Да й покаже нежност и внимание. Да се потопи в нея бавно, предпазливо. Шарената сянка на дърветата бе идеалната обстановка, подслаждана от птичите песни и благоуханието на дивите цветя. Именно това бе желал да стори, мина му пак през ум, и той, замаян, задълбочи целувката си с премерена вещина, докато тя не въздъхна отново. Изведнъж всичките години на очакване и купнеш му се сториха като минути, сега, когато Каси беше тук, с него. Виковете и смехът от поляната отекваха като жуженето на щастливи пчели в съзнанието й. Тя не разбра кога бе вдигнала ръце и го бе хванала за китките, докато не усети силния му, участен пулс под пръстите си. Каси продължаваше да се държи за него, защото в главата й се завъртяха чудни цветове, а целувката все не свършваше и не свършваше, забравила за времето. Девин не я пусна, докато нейните ръце не отмаляха и, останали без сили, се отделиха от китките му. Очите й бяха все още затворени, когато той вдигна глава и ръцете му се спуснаха от лицето върху раменете й. Наблюдаваше я как тя стисна устни, сякаш за да задържи и последния му дъх и да го запази за себе си. Каси. Тя отвори очи, морни, премрежени и объркани. Не знам какво да кажа. Не, всъщност, знаеше, осъзна смутена. Ще ме целунеш ли пак? 12-те години въздържаност му помогнаха да потисне стона си. Не веднага, отвърна той и я отдалечи на една ръка разстояние. При по-голяма близост рискуваше да я метне на рамо и да я отнесе зад някое подходящо прикритие. А не беше сигурен дали и двамата бяха готови за това. Мисля, че трябва да поизчакаме малко. Никой не ме е целувал така. Никога не съм се чувствала така. Каси. Думите й още повече разпалваха желанието му. Девин го потисна дълбоко в себе си и я хвана за ръка. Хайде да се връщаме. Аз не съм обядвал. О, сигурно си прегладнял. Точно така. Той тайничко се присмя над себе си, докато я водеше обратно към поляната. Пета глава. Много ти благодаря, Каси. Риган сложи за смен и Енейд от бебешката му люлка, след което се наведе да го целуне, а той зарита доволно с крачета. Тази сутрин ще имам клиенти, дошли отдалеч, и не е удобно да го оставя при мен, в магазина. Рейв пък трябва да се разправя с доставчиците. Знам колко е трудно, рече Каси от към мивката. Няма нищо по-досадно от това, да трябва да си играеш с бебето, когато имаш куп работи на главата си. Не е ли чудесен? Не мога да повярвам, че е вече на 5 месеца. Щом тя навила тената към люлката, Нейт сякаш започна да рита в такт с музиката. Храних го преди един час и съм донесла предостатъчно шишета, памперси, два чифта дрешки за преобличане и... Риган, знам как се гледат бебета. Разбира се, че знаеш. Усмихвайки се глуповато на Нейт, Риган отметна косата си назад. Но като си помисля колко си заета тук. Вие с Рейф не ми давате почивка, вярно, ала аз се уча да свиквам с робския труд. Удивена, Риган вдигна глава. Ти се шегуваш и се смееш. А съм сигурна, че те чух и да пееш, като влязох. Щастлива съм. Каси редеше чини и в миялната машина. Часът за закуска беше минал и гостите или си бяха заминали, или си почиваха в стаите. Не съм предполагала, че мога да бъда толкова щастлива. Това е най-прекрасната къща на света. Риган подаде на Нейт кръгче от разноцветна пластмаса да си играе. Значи си щастлива, че работиш тук? Безусловно. Не, че не бях добре приет, но... Харесва ми да живея тук, Риган. Тя се усмихна към гледката, откриваща се през прозореца. И на децата им харесва да живеят тук. Риган прекара език в кръг по горните си зъби. И за това ли си пееше? Каси се наведе още напред, заета с подреждането на чиниите. Всъщност, има и друга причина. Не е ли време да отваряш магазина? Мога да се позабавя няколко минути. Това е един от плюсовете на собствения бизнес. Ако Каси искаше да го сподели с някого, то не би имало по-подходящ човек за това от Риган.
Тя се изправи и си пое дълбоко въздух. Девин, свързано е с Девин. Тоест, аз може и да преувеличавам. Или да подценявам нещата. Ала просто. Искаш ли кафе? Каси. Той ме целуна, избъбри тя и тутък си закри устата си с ръка, сякаш за да заглуши напиращия смях. Истински ме целуна. Не както Рейв ме целува или Шейн, или Джаред. Ами като. Ох, дланите ми се изпотиха. Крайно време беше, отбеляза Риган с симпатия. Мислех, че никога няма да се престраши. Не си ли изненадана? Каси, та той и в огъня ще влезе заради тебе. Тя реши да изпие чаша кафе и тръгна към печката, за да си налее. И как беше? Твърдението на Риган накара Каси да прокара нервно ръка в косите си. Кое? С доволна усмивка Риган отпи от чашата си и се подпря на плота. Подозирам, че с Рейв си приличат и в други неща, освен по външен вид и темперамент. Което означава, че трябва да е била страхотна целувка. Беше на пикника, преди 2 дена. А сърцето ми още бучи. Да, ето ти макейти на тебе. Какво ще правиш сега? Знам ли какво да правя? Сбърчила вежди, Каси взе една влажна кърпа и започна да бърше плота. Риган, когато тръгнах Джо не бях навършила 16 години. Никога не съм била с друг. Аха. Риган нацупи устни. Разбирам те. Съвсем естествено е да ти е малко нервно в началото на нова физическа връзка. Тъй като дланите й действително бяха мокри, Каси остави кърпата и ги отри в престилката си. Аз не обичам секса, заяви категорично тя, като отново се захвана с чиниите, тъй че не забеляза нито учудването на Риган, нито загрижеността в очите на своята приятелка. Не ме бива, пък и изобщо не ми харесва. Каси, знам, че консултациите ти бяха от полза. Да, така е, и съм ти благодарна, задето ме убеди да отида. Чувствам се много по-добре, по-уверена в себе си. Знам, че не заслужавам да бъда малтретирана, че не аз съм била причината, че правилно съм се отървала от него. Каси въздъхна. Но това е различно. Не всички жени са устроени така, че сексът да им доставя удоволствие. Чела съм го някъде. Както и да е, продължи тя, преди Риган да успее да се намеси. Вярно е, по-добре съм сега. Обаче не съм глупава, Риган. Известно ми е, че Девин има потребности и съм готова да ги удовлетворя. Глупости, отсече Риган. Правенето на любов не е ежедневие като. Като. Затруднена, тя махна с ръка към мивката. Като миенето на чинии. Не исках да ти прозвучи по този начин. Тъй като Риган и беше приятелка, Каси и се усмихна. Исках да кажа, че държа на Девин. Винаги съм държала на него. Това е нещо съвсем различно. Ала не съм знаела, че и той ме харесва. Чувствам се поласкана. Реакцията на Риган беше едно смотолевено ругателство, което само още повече развесели Каси. Наистина съм поласкана. Той е толкова красив. И мил. Никога няма да ме нарани. Не, няма да те нарани, тихо потвърди Риган. Нима ти би го наранила? Целувката беше прекрасна, предполагам, че и сексът с него би бил приятен. Предвидливо, Риган прикри покашлянето си с глътка кафе. Ако Девин приличаше на Рейв, приятен бе слабо казано. Той споменава ли ти е нещо за секс? Не. Та той нямаше да ме целуне, ако не бях го подканила. Затова исках да те питам. Как да му покажа, че нямам нищо против да бъда с него? И така. Само благодарение на силната си воля Риган не се опули. Тя внимателно сложи чашата си на страна. Нямам навик да се меся, Каси, той е в разрез с феминистките ми разбирания, но в случая трябва да се доверя на инстинктите си и на онова, което знам за теб и за Девин. Бих те посъветвала да го оставиш той да диктува темпото, на първо време. Следвай го и се наслаждавай на живота. Можеш да разчиташ на него, че и двамата ще стигнете там, където искате. Когато си готова, Каси, важното е да мислиш и за себе си, не само за Девин. Значи нищо да не правя. Прави каквото смяташ, че е правилно. И още нещо, не го сравнявай Джо. И не сравнявай жената, която живееше Джо, с жената, която си в момента. Предстоят ти големи изненади. Вече преживях една. Каси докосна устните си с пръст. Беше невероятно. Много добре. Бъди все така открита. Тя целуна Каси набързо и се наведе да оправи нейт за последен път. Да знаеш, че няма да ти се разсърдя, ако ме държиш в течение за развитието на нещата. В късния следобед Каси вече беше приключила с стаите за гости, с прането, беше сложила Нейт да спи в стаята на Ема. Пъхна пилето да се пече в фурната и тък му се чудеше дали да не се захване с дребните ремонтни работи по къщата, когато чу краткото потропване на вратата. Сърцето й трепна, обнадеждено от мисълта, че може да е Девин. Ела се успокои, щом видя майка си през предпазната мрежа.
Здравей, мамо. Тя послушно и отвори вратата и едва докосна за поздрав сухата буза на майка си. Радвам се да те видя. Току-що направих чай след, а имам и хубав черешов пай. Знаеш, че не ям сладко посред бял ден. Констанс Конеро гледа критично жилището на дъщеря си. Сбърчи нос, щом зърна котката, свита под масата, животните нямаха работа вътре, в дома, при хората. Пердетата бяха разтворени, заради което дамаската неминуемо щеше избелее от силната слънчева светлина. Но иначе беше чисто. Тя бе научила дъщеря си наред. В края на краищата, редът и чистотата бяха добродетели. Въпреки всичко Констанс Конер не одобряваше ярките цветове, нито всичките джунджури наоколо. Излишна показност. Тя изсумтя, за да изрази отрицателното си отношение, и седна на един от столовете в хола, по войнишки изправила гръб. Пак ще ти кажа, че сгреши, като реши да живееш в къщата на чужд мъж. Този спор редовно се повтаряше и Каси отвърна наизуст. Живях в къщата на господин Халаран почти 10 години. И си плащаше найма. А тук с работа си изкарвам найма. Каква е разликата? Знаеш много добре каква е разликата, затова няма да я споменавам пак. До следващия път, да уточни мислено Каси с досада. Не искаш ли студен чай, мамо? Мога да изкарам един час, без да ям и да пия. Констанс сложи с решителен жест чантата в скута си, кръстоса глезени над спретнатите обувки. Седни, Касандра. Децата са на училище, предполагам. Да, много добре се справят. Ще се приберат след около час. Нали ще останеш да ги видиш? Дошла съм да видя теб. Тя отвори с щракване чантата си. Пръстите й бяха украсени с една единствена тънка златна халка. Без лъскавина и без блясък. Както в брака на нейните родители, помисли си Каси, не бе имало нито лъскавина, нито блясък. Често и минаваше през ум, след среща с майка й, че баща й беше умрял, просто за да се отърве. Ала не каза нищо, изчаквайки, докато майка й вадеше някакъв плик. Нямаше нужда да вижда почерка, за да се досети от кого е. Това е последното писмо, което получих от мъжа ти. Дойде с сутрешната поща. Констанс го подаде. Искам да го прочетеш. Каси сложи ръце в скута си и сплете пръсти. Няма. С присвити от справедливо негодувание очи Констанс прикова поглед в дъщеря си. Касандра, ти ще прочетеш това писмо. Не, няма. Той не ми е мъж. Изпитото, бледо лице на Констанс потъмня от гняв. Ти си дала обет пред Бога. Той не е валиден вече. Беше и трудно, много трудно да контролира гласа и ръцете си да не треперят, да не отмества поглед. И се гордееш с това. Как не те е срам? Не, не се гордея. Но ти не можеш да ме накараш да съжалявам, че съм нарушила този обет, мамо. Джо го наруши много преди мене. Тя отказваше да погледне писмото, отказваше да изпита дори горчивия гняв, че частица от него бе влязла в дома й. Вместо това не откъсваше очи от лицето на майка си. Да обичаш, почиташ и пазиш. Да не би да ме е обичал, когато ме биеше. Да не би да ме е почитал, когато стоварваше и умруците си върху ми. Да не би да ме е пазил, когато ме изнасилваше. Не дай да говориш така за съпруга си. Обърнах се към теб, когато нямаше къде другаде да отида, когато едва можех да ходя след неговите побой, когато тероризираше децата ми. А ти ме отпрати. Мястото ти беше в дома ти, където да се грижиш за брака и семейството си. Грижих се за брака си 10 години и можех вече да не съм между живите. Ти трябваше да ми помогнеш, мамо. Трябваше да ме защитиш. Аз защитавах каквото беше правилно. Устните на Констанс приличаха на тънка ивица. Щом си го предизвиквала да те наказва? Да ме наказва. Потресена, дори след толкова време, Каси скочи на крака. С какво право ще ме наказва? Да не съм куче? Дори едно куче не заслужава такова отношение. Та той щеше да ме вкара в гроба с своите наказания, ако най-накрая не събрах кураж да предприема нещо. Щеше ли тогава да си доволна, майко? Аз щях да съм изпълнила обета си, докато смъртта ни раздели. Прекалено драматизираш нещата. Пък и било каквото било. Джо е осъзнал грешките си, пиенето, жените, които са го изкушавали. Сега те моли за прошка и се надява, че ще удържиш обета си, както той възнамерява да стори. Аз няма да му простя и той не може да ме върне. А ти защо се държиш така? Та аз съм ти дъщеря, твоето единствено дете. Очите на Каси не бяха вече отправени в миналото, бяха станали стоманеносиви. Как може да заставаш на страната на човек, който ме нарани, който ме предаде и превърна живота ми в ад? Нима не искаш да съм щастлива? Искам да правиш каквото се очаква от теб. Аз очаквам от теб да ме послушаш. Да, ти винаги си искала само това.
да те слушам, да правя каквото ми се казва, да бъда такава, каквато ти си представила, че трябва да бъда. Защо, мислиш, се омъжих за него, майко? Каси не вярваше, че думите излизат от нейната уста, ала нямаше как да ги спре. Така, както не можеше да спре чувствата, които ги изтикваха от дълбините на сърцето към повърхността и навън. Омъжих се, за да избягам от теб, за да се махна от оная къща, в която никой никога не се смееше, никой никога не проявяваше и капчица обич. Ти отрасна в добър дом. Този път затрепери гласът на Констанс. И получи порядъчно, християнско възпитание. Не е вярно. Няма нищо порядъчно или християнско в дом, където няма любов. Моите деца няма да бъдат възпитавани по същия начин, в никакъв случай. Каси говореше спокойно, удивена сама от себе си, очарована, че не чувства абсолютно нищо. Ти си ми майка и аз ще се отнасям с цялото си уважение към теб. Моля те само за същото. Не желая да си пишеш, Джо. Констанс стана. Как смееш да ми казваш какво да правя? Ще престанеш ли да му пращаш писма, мамо? Ще престанеш ли да пишеш на управата на затвора? Няма. Тогава смятай, че не си добре дошла в моя дом. Няма какво повече да си кажем. Зашеметена, Констанс гледаше в недоумение. Ще се опомниш. Вече се опомних. Довиждане, майко. Каси отиде до вратата и я задържа отворена. Тя се стегна, когато Констанс мина покрай нея. След това неудържимо затрепери. Бавно, несигурна в собствените си крака, Каси стигна до масата. Хвана се за по-голяма опора за ръба и се отпусна на един стол. Обгърна се здраво с ръце и буквално се затресе. Тя все още седеше там, когато Девин се показа на вратата, след около десетина минути. Той понечи да потропа закачливо на дървената рамка на предпазната мрежа. Но после я зърна, забеляза особения начин, по който бе привела и свила рамене, и честото, монотонно потръпване на тялото й, сякаш Каси се мъчеше да удържи нещо вътре в себе си. Или да го потисне. Беше я виждал такава, седнала в участъка с посърнало лице. Девин мигом разбра, че нещо не е наред, и влетя в кухнята като стрела. Каси. Тя подскочи. Той видя оплаха, примесена с болка. Дори когато й протегна ръка, Каси се дръпна рязко назад, по-далече от него. Девин, не те чух да влизаш. Аз. Трябваше. Тя затърси в паметта си някакво оправдание, за да запази приличие. Както винаги. Пребледняла от горест, в която плуваха и очите й, Каси го гледаше, без да мигне. Ще ти налея студен чай. Пресене. Втурна се за чаши, закана, с трескави движения. Имам и пай. Правих го тази сутрин. Тя отскочи като пружина, щом Девин сложи ръце на раменете й, а чашата с трясък се разби в плочките. Котката, която допреди миг дремеше под масата, изскочи навън с настръхнала козина. О, господи, виж какво направих. Дишането й се ускори, а тежестта в гърдите й нарасна още повече. Трябва да. Трябва. Остави я. Той се постара да говори спокойно, докато я обръщаше с лице към себе си. Каси цялата трепереше и се опитваше да се отскубне. Този път не, можа само да си помисли Девин. Този път не. Ела, прошепна той. Хайде. В мига, в който Каси се озова в прегръдките му, бентът се отпуши. Тя зарида на рамото му, а честите, горещи сълзи попиваха фризата му. Девин я целуна по косата, погали я по гърба. Кажи, какво се е случило, за да ти помогна? Беше несвързано, непълно, ала той схвана най-важното от думите й, прекъсвани често-често от сподавения и плач. Обзе го горчива ярост, докато я утешаваше, обсипвайки с целувки мокрите й бузи. Направила си каквото трябва. Правилно си постъпила. Тя ми е майка. Каси вдигна покрусеното си лице към него. Аз я изгоних. Изпъдих майка си. Кой кого изпъди, Каси? Я си помисли. Тя изхлипа още веднъж и стисна юмруци на раменете му. Не е редно. Пусни я. Мрежата на вратата се затръшна след бурното нахълтване на Конър. И неговите ръце бяха свити в юмруци, лицето, зачервено от гняв, изопнато от напрежение. Беше видял само, че някакъв мъж държи майка му, а майка му плаче. Ако я докоснеш, ще те убия. Конър. От изненадата гласът на Каси прозвуча пискливо. Нима това беше нейното малко момче, с вдигнати юмруци и горящи очи. Тя зърна и ема до вратата, притиснала оплашеното си личице о мрежата. Не говори така на шериф Макейт. Все още в пълна готовност за бой, Конър пристъпи напред. Махни си ръцете от майка ми. Заинтригуван, Девин просто вдигна вежди и отпусна ръцете си бавно надолу. Казах ти да не говориш така, започна Каси. Той те е наскърбил.
Виж, че те е разплакал, процеди през зъби Конър, 10-годишният ти защитник. Най-добре да си върви. Не ме е наскърбил. Макар и трогната до дъното на душата си, Каси застана помежду им. Аз бях разстроена. Заради баба ти. А шериф Макейт ми помагаше да се успокоя. Искам да му се извиниш веднага. Девин видя как момчето отпусна ръце и разпозна смяната на гневната руменина върху бузите на Конър със срама. Без да свали очи от момчето, той сложи ръка на рамото на Каси. Искам да си поговорим с Конър. Насаме. Предусещайки възражението й, Девин я стисна леко за рамото. Каси, бебето плаче. Защо не отидете да го видите Сема? Нейт. Бях забравила за него. С изопнати до краен предел нерви, Каси прокара ръка в косите си. Качвайте се, поткани я Девин с нежно побутване. А ние с Конър ще се поразходим. Добре. Хайде, Ема, че Нейт плаче. Тя си пое дълбоко въздух, докато чакаше с протегната ръка дъщеря си да влезе. А от теб очаквам да се извиниш, Конър. Нали разбра? Да. Забил поглед в земята, Конър се обърна към външната врата. Знаеше какво следва. Наказанието. Баща му винаги го удряше вън от къщи, по-далече, за да не види майка му и да не разбере. И сега щяха да го набият, но щеше да бъде по-лошо от и най-здравия бой на баща му. Защото се беше опитал да помогне, а се оказа неправ. Девин не каза нищо, просто вървеше с момчето през моравата, към гората, с която граничеше. Избра пътя, без да мисли. Познаваше тази гора не по-зле от целия град, като собствен дом, като собствената си съвест. До него Конър крачеше сковано, навел виновно глава, приведен. Тъй като знаеше, че трябва да отмерва внимателно времето и ходовете си, Девин се пребори с импулсивното желание да сложи ръка върху тези тънки, слаби раменца. Вместо това, той вървеше пръв по пътеката и се спря до групата камъни, където на времето двама войника се бяха срещнали и произнесли смъртните си присъди. Девин седна, а момчето застана неподвижно, в очакване. Гордея се с теб, Конър. Думите, които най-малко бе очаквало, накараха момчето мигом да вдигне глава. Моля. Невъзмутимо, Девин извади цигара, първата през този предълъг ден. Трябва да ти кажа, че ми олекна. Понякога се тревожа за майка ти. Не е било леко. Ала като разбрах, че ти си насреща и ще се грижиш всичко да е наред, ми стана по-спокойно на душата. Объркването на Конър бе огромно, за да може да изпита някаква гордост. Той продължаваше да гледа Девин с известна тревога. Но аз... Аз бях груб. Съвсем не. Няма ли да ме биете? Ръката на Девин се стегна, поколеба се. Той бавно хвърли недопушената цигара на земята и я стъпка с пета. Както би направил Джодолин. Никога няма да вдигна ръка срещу теб, нито днес, нито друг път. Говореше, без да бърза и без да отмества поглед от очите на Конър, така, както мъж би разговарял с мъж. Никога няма да вдигна ръка срещу майка ти или сестра ти. Ала вдигна ръка във въздуха и я задържа така. Давам ти дума, Конър, рече той, а когато момчето продължи да гледа подадената му ръка, без да реагира, добави, ще съм ти благодарен, ако я приемеш. Втрещен, Конър сложи длан в ръката на Девин. Да, сър. Девин стисна леко малката длан и придърпа момчето по-близо. После се усмихна доволен. Щеше да ми се нахвърлиш не на шега, нали? Щях поне да опитам. Емоциите, които бушуваха в душата на Конър, бяха страховити. Най-много се страхуваше да не се разплаче и да покаже на Девин, че всъщност си е едно глупаво малко момче. Никога преди не съм и помагал. Нищо не правех. Ти не си виновен, Конър. Нищо не правех, повтори той. А той все я биеше. Непрекъснато я биеше. Знам. Не, не знаете. Знаете само за онези случаи, когато някой от съседите ви се е обаждал или когато той се прибираше толкова пиян, че я удряше и там, където после си личеше. А имаше още много пъти. Беше много по-лошо. Девин кимна. Нямаше какво друго да стори. Притегли момчето до себе си, на камъните. И тебе ли те биеше? Когато тя не можеше да го види. Забравил всякаква храброст, Конър притисна лице в рукава на Девин. Когато тя нямаше да разбере. Девин прикова поглед в дърветата, разяждан от безполезен гняв, задето не бе могъл да предотврати това. А Ема? Не, сър. Той не обръщаше особено внимание на Ема, защото е момиче. Но не казвайте на мама. Моля ви, не й казвайте, че ме е бил. Ще й стане мъчно. Няма да й казвам. Мразя го. Бих го убил, ако можех. Разбирам те. Когато момчето поклати глава, Девин го отдръпна от себе си и се вгледа дълбоко в очите му. Наистина те разбирам. Ще ти призная нещо. Аз много се биех на времето. Знам.
Конър подсмъркна, ала беше безкрайно благодарен, че все пак удържа сълзите. Чувал съм хората да разправят. Да, вярно е, че разправят. А на мене ми харесваше да се бия, мислех си, че мнозина заслужават да ги напердаша. Понякога имах основание, друг път – не. Както и да е, после се научих да отстъпвам крачка назад. Много е важна тая крачка. Сега ти смяташ, че баща ти заслужава. Не го наричайте така, прекъсна го Конър, след което силно се изчерви. Сър. Добре. Аз също смятам, че той го заслужава. Но ти трябва да отстъпиш, да направиш тази крачка назад и да оставиш законът да се разправи с него. Аз вече няма да позволя нито на него, нито на друг, да я наскърбява. В това те подкрепям напълно. Изучавайки решителното изражение на Конър, Девин прецени, че момчето има право да знае каква точно е ситуацията. Ще ти го кажа без увъртания, съгласен ли си? Да, сър. Баба ти много разстрои майка ти днес. Тя иска той да се върне. Ала няма да стане. Аз няма да го допусна. Майка ти е на същото мнение и затова изгонила баба ти. Било е тежко, ужасно тежко, Конър, но го направила. Вие сте и се притекли на помощ. Аз се извинявам, че... Не се извинявай, побърза да го спре Девин. Сериозно ти говоря. Знам, че Каси държеше да ми се извиниш, ала ние сме наясно как стоят нещата. Ти постъпи точно както трябва, Конър. И аз бих сторил същото. Никой комплимент, никоя похвала от учител, никое поздравление от съотборник не бяха имали по-голяма тежест за него от това, от признанието, че е постъпил така, както и шерифът Девин Макелд би сторил на негово място. Радвам се, че и вие искате да й помогнете. Ще направя всичко, каквото ме посъветвате. Такова доверие, помисли си Девин, беше по-ценно и от злато. Трябва да ти кажа, че са включили джофта и наречената програма за трудова заетост на затворниците извън затвора. Лицето на Конър стана напрегнато. Дочух. Децата в училище говореха. Тормозят ли те много? Той свира мене. Не чак толкова, колкото преди. Учиш се да се справяш сам, отбеляза мислено Девин с очудващо чувство на гордост. От тебе искам да не се тревожиш, но да си отваряш очите на четири. Ти си умен и наблюдателен. Затова пишеш хубави разкази. Конър се поразмърда от удоволствие. Обичам да пиша. Радвам се. Ти пишеш, защото умееш да наблюдаваш, да вникваш в същността на нещата. Затова съм сигурен, че ще внимаваш какво става в семейството ви. И ако видиш нещо, ако чуеш нещо, ако дори само ти се струва, че нещо не е наред, искам да дойдеш при мен. Дай ми честна дума, че ще го направиш. Да, сър. Трябва ли всеки път да ми казваш сър? Караш ме да се чувствам като старец. Конър се изчерви и се усмихна. Трябва. Такива са правилата. Знам ги аз тия правила. Девин реши, че могат да уредят този въпрос по-нататък. Какъв късмет би извадил един мъж, ако ти си му син, Конър? Аз хич не искам да имам баща пак. Ръката, която се бе насочила към рамото на Конър, спрява въздуха. Преглъщайки въздишката си, Девин и нареди да се отпусне надолу. Тогава да речем, че един мъж би извадил късмет, ако ти си му приятел. Така става ли? Да, сър. Ах, тези очи, пълни с доверие, помисли си Девин. Майка ти сигурно се тревожи, че си ме набил. Когато Конър се разсмя на предположението, Девин му разроши закачливо косата. Сега върви при нея и кажи, че сме се разбрали. Аз ще говоря с нея по-късно. Да, сър. Той скочи от камъните, после прехапа устни, преди да изстреля и последното си късче кураж. Може ли някой ден да дойда в участъка и да ви погледам как работите? Разбира се. Няма да ви преча. Само ще. Конър се забърка в собствените си думи и накрая млъкна. Може ли? Разбира се, че може. Когато пожелаеш. Обаче е досадно. Не ми се вярва, заяви Конър, замаян от радост. Благодаря, шериф Макейт. Благодаря ви за всичко. Девин проследи с поглед как момчето се затича по муравата, след това се облегна назад. Прииска му се да запали цигара, ала си напомни, че ги отказва. После си напомни, че рано или късно тези две деца щяха да бъдат негови, а третото вероятно щеше да бъде на път. Конър не искаше да има баща, ето ти препятствие. Значи трябваше да се намери подходящата пътечка и да се стъпва предпазливо, размишляваше Девин. Първата стъпка, разбира се, бе Каси. Отначало крачка, после втора. Поетата посока винаги те отвеждаше някъде. Ако той бе внимателен, и Каси би тръгнала заедно с него. Шеста глава. Беше почивният ден на Девин, ала той прекара 2 часа от сутринта в разправи около малък инцидент в гимназията. Димката не беше постигнала целта си.
беше се приземила в момичешката съблекалня, но без да образува очаквания облак дими, по-важното, без да накара момичетата да хукнат списъци навън по долно бельо. Онази, която Девин собственоръчно бе сглобил не чак толкова отдавна, бе постигнала по-задоволителни резултати. Той пропусна обаче да изтъкне този конкретен случай пред двамата провинили се, които бе заловил. След като всичко беше вече под контрол, а малолетните алхимици трепереха от страх, по баскетболни маратонки, Девин тръгна направо към мотела. Беше приготвил изненада за Каси, изненада, която се надяваше да предизвика усмивката и която се надяваше да улесни следващата му крачка. Е, той имаше несправедливо предимство. Познаваше я твърде добре, беше я следил и наблюдавал години наред. Знаеше всяко нейно изражение, всеки жест. Бяха му известни и слабите, и силните и страни. Тя също го познаваше, ала не по същия начин и не с такива подробности. Беше водила борба за оцеляване, за да има време да го забележи. Ако беше забелязала, щеше да е наясно, че Девин е влюбен в нея. По-добре, че Каси не забелязваше. Поне докато той полагаше основите. Така не му се налагаше да бърза, размишляваше Девин, като зави по алеята към мотела. Веднъж изгради основите, стабилни и здрави, той щеше да действа бързо. 12 години са прекалено дълъг период чакане. Тъй като една кола беше спряла на паркинга за гости, Девин реши да влезе първо в мотела. Зарадва се, като завари Каси вътре, в компанията на две дами с снежно-бели коси. Беше забравила да си свали престилката. Дамите бяха пристигнали съвсем неочаквано с желание да направят пълна обиколка на къщата и да се запознаят с историята на мотела. Каси мислено се благодари, че бе свършила с съдовете от закуската, макар да я бяха сварили с прахосмукачката в ръка. Двете жени бяха сестри, вдовици, и нямаха търпение да научат легендата за Барлоу. Каси тъкмо слизаше с тях надолу по стълбището, след обиколката на втория етаж, увлечена в лекцията си, когато Девин се появи на прага. Единствения, най-кръвопролитен ден от гражданската война. Полесражението при Антиетам е един от най-добре поддържаните паркове в страната. Центърът за посетители е на около 6 км от тук и е изключително богат на сведения. Ще видите. О, здравей, Девин. Не искам да ви прекъсвам. Уважаеми дами. Госпожо Бърман, госпожо Кокс, това е шериф Макейт. Шерифе. Госпожа Кокс намести очилата си и се усмихна с очи през дебелите стъкла. Колко вълнуващо. Антиетам е тихо градче, сподели той. Много по-тихо, отколкото през септември 1862. Тъй като това неизменно се харесваше на туристите, Девин се усмихна. Застанали сте горе-долу точно там, където е бил убил един войник, сражавал се на страната на конфедерацията. Божичко! Госпожа Кокс плесна с ръце. Чули, Ирма? Нямам проблеми с слуха, Марч. Госпожа Бърман се втренчи в стъпалата, сякаш търсеше следи от кръв. Госпожа Долин тъкмо ни разказваше историята. Решихме да дойдем, защото прочетохме в някаква брошура, че мотелът бил обитаван от духове. Да, госпожо. Абсолютно вярно е. Братът на шериф Макейт е собственик на мотела, поясни Каси. И той може да ви разкаже доста неща. Но най-добре е да ги чуете от госпожа Долин, поправи я Девин. Тя живее денонощно тук, сред духовете. Кажи им за двамата ефрейтори, Каси. Въпреки, че повтаряше тази история по няколко пъти на седмица, Каси неволно се почувства притеснена в присъствието на Девин. Тя скръсти ръце върху престилката си. Две войничета, заговори Каси, се отдалечили от полковете си по време на битката за Антиетам. И двамата по-отделно скитали из гората край днешния мотел. Според някои те се мъчели да се върнат на полесражението, а според други се опитвали да се приберат у дома. Както и да е, ала легендата гласи, че се срещнали и започнали да стрелят. И двамата били млади, оплашени, объркани. Чували тътена на битката от към полето, зад възвишенията, но за тях това бил двубой на живот и смърт между двама странници и врагове, защото единият носел синя униформа, а другият – кафява. Горките момчета, прошепна госпожа Бърман. Нанесли си смъртоносни рани и запълзели в различни посоки. Единият, от юга, стигнал до тук, до тази къща. Казват, че мислил, че се е прибрал у дома, защото искал само едно, в края на живота си да си бъде вкъщи, при семейството. Човек от прислугата го намерил на моравата и го въвел вътре. Тукашната господарка била също от Южните щати. Казвала се Абигейл. Абигейл О'Брайан Барлоу. Омъжила се за заможенянки. Човек, когато не обичала, но с когото била обвързана по силата на своя брачен обед. Девин повдигна вежди. Това беше нова интерпретация, нов детайл към легендата, която знаеше още от детинство.
Тя видяла момчето, спомен от нейния роден дом и нейната младост. Сърцето я заболяло за него, просто защото бил ранен. Наредила да го качат горе, където да превържат раните му. Говорила му, успокоявала го, държала го за ръката, докато прислужникът го носел нагоре по тези стълби. Тя знаела, че никога няма да се върне в родния си дом, ала искала да бъде сигурна, че момчето ще се върне. Войната й показала жестокостта, безсмислената борба и ужасната болка от загубата, така, както било и в брака й. И се зарекла, че ако успее да направи поне това, да помогне поне на момчето, ще може да понесе и бъдещето. Госпожа Кокс извади носни кърпички, подаде една на сестра си, а другата поднесе към собствения си нос. Но съпругът й застанал на стълбите, продължаваше да разказва Каси. Тя не го мразила тогава. Не го й обичала, ала била научена да зачита и да се подчинява на човека, за когото се била омъжила, който бил и баща на нейните деца. Той държал пистолет и тя разбрала по очите му какво бил намислил. Извикала му да спре, умолявала го. Ръката на момчето все още била в нейната, погледът му бил устремен към нея, и ако тя имала кураж, би се хвърлила да го прикрие с тялото си. За да спаси не само него, а и всичко, което вече била загубила. Сега пък Каси погледна надолу по стълбите и въздъхна. Ала не й достигнал кураж. Мъжът изстрелял и убил момчето, а тя продължавала да го държи за ръката. Така умрял той, младият войник. Умряла и тя, дълбоко в сърцето си. Никога повече не проговорила на мъжа си, но се научила да мрази. Тъгувала от този ден чак до смъртта си, след 2 години. Ала често, много често, може да се усети ароматът на рози, които тя обичала да подрежда из къщата, или да се чуят риданията й. Каква тъжна случка! Госпожа Кокс избърса очите си. Ирма, чувала ли си някога толкова покъртителна история? Госпожа Бърман измърмори. По-добре да беше грабнала пистолета и да застреля мръсника на място. Да. Каси едва-едва се усмихна. Може би по тази причина все още ридае. Тя се отърси от мрачната атмосфера на разказа си и поведе дамите надолу по централното стълбище. Ако желаете да си починете във вестибюла, ще ви донеса чая, който ви обещах. Би било чудесно, рече и госпожа Кокс, все още подсмърчаща. Такава красива постройка. С такива прекрасни мебели. Цялата мебелировка е от магазина на госпожа Макейт от минали времена, който се намира на главната в града. Ако имате време, може да отидете да го разгледате. Тя предлага много красиви вещи, при това с 10% отстъпка за всички гости на мотела. 10%, повтори под нос госпожа Бърман и се загледа в изящната закачалка за дрехи. Девин, ти искаш ли чай? Трябваха му усилия, за да помръдне. Той тъкмо бе чудеше дали Конър не бе наследил дарбата си на добър разказвач от майка си. Може би по-късно. Донесъл съм нещо за горе, за вашия етаж. В колата е. Така ли? Уважаеми дами, радвам се, че се запознахме. Приятно прекарване в мотела на Макейти в града. Какъв красавец, рече госпожа Кокс, като леко сложи ръка на сърцето си. Господи, Ирма, виждала ли си някога по-красив млад мъж? Но госпожа Бърман беше заета с изучаването на разтегателната маса в салона за гости. Докато Каси сервира на дамите чая, любопитството и не я остави на мира. Толкова неща имаше за вършене, че мислено се укори, задето ги пренебрегва, докато бързаше нагоре по външното стълбище. Някъде от средата успя да види как Девин окачва люлка на верандата. Каква чудна картинка, помисли си тя, мъж, застанал под ярките слънчеви лъчи, с навити до лактите ръкави, инструменти в краката, напрегнал мускули, за да повдигне тежката дървена седалка към синджира. Тук май е мястото. Да, идеално е. Рейф не спомена, че иска да има люлка. Аз искам, уточни Девин. Не се тревожи, за негова сметка е. Той окачи и другия край и я бутна да се залюлее за проба. Работи. Наведе се да събере инструментите. Ще я изпробваш ли с мен? Аз всъщност трябва. Ела да я изпробваме заедно, настоя Девин, като остави кутията с инструментите на страна. Сложиха, защото ми мина през ум, че е добър начин да те накарам да седнеш до мене в един такъв слънчев следобед. Добър повод да те целуна пак. О! Каза, че нямаш нищо против. Не, нямам. Ето го отново онова трептене в гърдите й. Не си ли на работа? Почивка съм. Доколкото е възможно. Той и протегна ръка и вплете пръсти в нейните. Много си хубава днес. Каси инстинктивно си изтрупа престилката с длан. Чистех. Наистина си хубава, прошепна Девин, като я притегли към люлката да седне. Ще ти донеса нещо разхладително за пиене. Знаеш ли, някой ден ще разбереш, че не идвам тук, за да ми сервираш разни разхладителни напитки. Конър ми каза,
че си се безпокоял за мене. Няма нужда. Надявах се да наминеш, за да мога да ти благодаря за онзи ваш разговор. Вдъхнал си му кураж. Нищо не съм направил аз. Заслугата си е негова. Конър ти е добро момче. Знам. Каси си пое дълбоко въздух и се отпусна до толкова, че да се облегне назад. Ритъмът на люлката я върна в миналото, в далечното миналото, в детството и с неговите безгрижни дни и безкрайни лета. Тя сви устни, след което се разсмя. Защо се смееш? Ами, седнали сме тук, на верандата, и се люлеем като деца. Е, ако ти сега беше на 16, ето какво щях да направя в следващия момент. Той вдигна ръце, изтегна се във въздуха, след което небрежно отпусна едната на раменете й. Какъв финес, а? Каси пак се разсмя и го погледна изкосо. Когато аз бях на 16, ти беше доста див, за да действаш с финес. Всеки знаеше как водиш момичетата в каменоломната й. Най-добрият начин да й запуши устата беше с неговата собствена. Девин го направи толкова нежно, че усети бързото потръпване на устните й, на цялото й тяло. Този път с по-малко финес, коментира тихо той. Искаш ли да отидем до каменоломната? Щом тя заекна, Девин просто се разсмя. Ще го оставим за по-нататък. За сега ще се примиря и с една целувка от теб. Целуни ме, Каси, така, сякаш си на 16 и нямаш никакви грижи на този свят. С друга, с която и да било друга, вероятно би го досмешало от сериозното изражение на лицето й. Ала сега бе поразен дълбоко от начина, по който устните й се вдигнаха към него, от нерешителния им допир, от несръчното движение, с което ръцете й се спряха на раменете му. Отпусни се, промълви до устните й той. Забрави за всичко за минута. Можеш ли? Не зе, не. Тя не забрави. Мислите й сами се изключиха, щом езикът му затанцува леко върху устните й, щом ръцете му плавно започнаха да се плъзгат нагоре-надолу по тялото й. Надолу и нагоре, с повтарящи се, настойчиви милувки, при които дланите му едва-едва докосваха очертанията на гърдите й. Обичам вкуса ти. Девин притисна устни към брадичката й, после по очията, отново върху устните й. Мечтал съм за това. Така ли? Почти цял живот. Мечтал съм да бъда с теб, така, години наред. Вечно. Думите му се процеждаха през мъглата от наслада, която я обгръщаше навсякъде, където я беше целунал. Но... Ти се омъжи. Той прокара устни надолу по бузата й. Джо Долин ме изпревари. Напих се в деня на сватбата ти. Напих се до безпаметност. Не знаех какво друго да направя. Мислех да го убия, ала после реших, че ти може би държиш на него. Та така. Девин, не те разбирам. Ако беше спрял да я целува, поне за минута, навярно би разбрала. Но той изглежда не можеше да спре нито целувките, нито думите. Толкова те обичах, че ми се струваше, че ще умра. Ще взема да се катурна и ще умра. Паниката и неверието й даваха сили да се съпротивлява. Не може да бъде. Девин беше казал твърде много, ала разкайването щеше да дойде по-късно. Сега щеше да се доизкаже до край. Обичам те повече от 12 години, Касандра. Обичах те, когато се омъжи за друг, когато му роди деца. Обичах те, когато не можех по никакъв начин да те измъкна от ада, в който живееше. Обичам те и сега. Тя стана и по стар навик за самоотбрана се обгърна здраво с ръце. Това не е възможно. Ти ли ще ми кажеш какво чувствам? Каси отскочи цяла крачка назад заради гнева в гласа му, при което той стисна зъби и се изправи. И не дай да се свиваш, когато ти повиша тон. Не мога да се правя на какъвто не съм. Но не съм Джо Долин. И никога няма да те ударя. Знам. Каси отпусна ръцете си до тялото. Знам, Девин. Дори докато го казваше, тя видя как той се мъчи да потисне първия, най-силен изблик на гняв. Не искам да ми се ядосваш, Девин, ала не знам какво да кажа. Изглежда аз казах повече, отколкото трябва. Той закрачи напред-назад, пъхнал ръце в джобовете си. По принцип не избързвам, винаги обмислям нещата. Но този път не стана. Речена дума, хвърлен камък, Кас, и не мога. Не желая да си връщам думите назад. Остава ти да решиш какво ще правиш по-нататък. Какво да правя по-нататък? Смаяна, тя вдигна ръце, после ги отпусна безпомощно. Искаш да повярвам, че мъж като теб е изпитвал чувства към мене през всичките тези години и нищо не е предприел? Какво можех да предприема, за Бога? Отвърна и Девин троснато. Ти беше омъжена. Ти беше направила своя избор, и то не в моя полза. Та аз не съм знаела, че мога да избирам. Моя е грешката, рече с горчивина той. Сега направих още една, защото ти не си готова или не желаеш да станеш готова. Или просто, може би, не ме искаш. Аз не. Каси сложи ръце на бузите си.
Честно казано, не беше съвсем наясно коя от изброените алтернативи беше вярна, ако изобщо имаше такава. Не мога да мисля. Ти си ми приятел. Ти си. Шерифът, аз съм ти благодарна. Не смей да ми говориш така. Девин изкрещя и беше твърде уязвен от болка и ярост, за да забележи как тя пребледня като платно. Дявол да го вземе, не искам да си ми благодарна. Аз не играя ролята на държавен чиновник пред теб. Аз не заслужавам това. Не. Девин, извинявай. Съжалявам. По дяволите съжалението. Той беше неудържим. По дяволите благодарността. Ако искаш да си благодарна, че затворих мръсника, дето те биеше, благодари се на значката, не на мене. Защото аз исках да го пречукам. Ако искаш да ми благодариш, че идвам тук и се правя на добър като някое любвеобилно псе, не дай. Защото всъщност винаги съм искал да. Девин преглътна края на изречението, пронизвайки я с очи. Не желаеш да го чуеш, нали? Не, ти искаш от мене да говоря тихо, да не проявявам чувства и да стоя мирно. Не, не е. Нямаш нищо против да те целувам, а после си ми безкрайно благодарна, защото това е най-многото, което можеш да допуснеш. Нерешителният ти протест увисна във въздуха. Не е честно. Омръзна ми все да е честно. Омръзна ми да те чакам. Омръзна ми да се тързая от любов по теб. По дяволите? Той мина покрай нея и беше слязал до средата на стълбището, докато краката й се раздвижат от вцепенението. Каси се втурна подир него. Девин. Девин, моля те, не си отивай така. Нека да ти. Той се дръпна от боязливото и докосване по рамото му и се извърна с лице към нея. Остави ме на мира, Кас. Нали искаш да се отървеш от мене? Беше и познат този поглед, въпреки че никога не бе очаквала да го види, съсредоточен в неговите очи и отправен към нейните. Погледът на горчивата мъжка ярост. Каси имаше основателни причини да се страхува от него. Стомахът ти се сви до болка, ала тя не отстъпи. Девин никога нямаше да узнае колко и бе струвало това. Не си ми го казвал преди, заговори Каси, борейки се с гласа си да бъде равен и бавен. Не си го показвал с нищо. Току-що ми каза и не ми даваш време да помисля, да реша какво да правя. Не желаеш да чуваш, че съжалявам, че съм ти благодарна, че ме е страх. Но всичко това е вътре в мен и аз не мога да го пренебрегна. Не мога, само и само, за да угодя на другите, да се променям според очакванията им. Ще загубя всичко този път. Ако можех да го сторя заради някого, то бих го направила заради теб. Ала не мога. Сега вече ми е ясно. Девин съзнаваше, че греши, не напълно, но до голяма степен. Това обаче нямаше значение в сравнение с непоносимата, разкъсваща болка в душата му. Знаеш ли кое още не си проумяла, Кас? Че аз не желая да се променяш, а да бъдеш такава, каквато си. Щом това ти се изясни, знаеш къде да ме намериш. Каси понечи да каже нещо, после мълчаливо затвори уста, защото той си беше отишъл. Нямаше какво повече да му каже, нямаше как да го спре. Тя се почувства изтерзана, усети болката в гърлото си. Да, именно болка бе прочела в очите му, помисли си Каси и замижа. Болка, която сама бе причинила, без изобщо да го бе желала. Девин Макей те обича. При тази мисъл и прималя от страх и смут. Ала още по-силна бе мисълта, че я бе обичал през цялото време. Девин Макейт, най-милият, най-възхитителният мъж, когато познаваше, я обича, обичал я е години наред, а тя какво му даде в замяна, едничката си благодарност. Сега вече го бе загубила безвъзвратно, заедно с приятелството му, което ценеше най-много, заедно с компанията му, на която бе свикнала да разчита. Загуби го, защото той търсеше истинска жена, а Каси чувстваше, че душата й е пуста. Не се разплака. Беше твърде късно за сълзи. Стана, като не забрави да изправи рамене. Върна се в мотела през кухнята. Чакаха я куп домакински задължения, а мисленето винаги вървеше по-леко, докато вършеше нещо. Новодошлите гостенки бяха побързали да излязат на лов за антики, тъй че Каси се качи на горния етаж и включи прахосмукачката, която бе зарязала при пристигането на дамите. Работеше методично, минаваше по коридора, от стая в стая. Булчинският апартамент, спалнята на Абигейл, беше нейното любимо кътче. Но сега тя почти не обърна внимание на прекрасните тапети с изрисувани едва на пъпили рози, на изящното балдахинено легло, на снопа слънчеви лъчи, строящи през дентелените пердета. Напомни си да донесе свежи цветя от градината. Дори когато стаята не беше заета, винаги имаше цветя на масичката до прозореца. Каси ги беше забравила тази сутрин. Въпреки това миришеше на рози, съвсем осезаемо. Изведнъж я полазиха ледени тръпки. Тя усети присъствието му и се обърна към вратата. Девин. Успокоение, смут, тъга.
Изпита ги всичките едновременно, щом направи крачка към вратата. Ала не беше Девин. Мъжът бе висок, тъмнокос и красив. Не приличаше на Девин, а и дрехите му бяха официални, старомодни. Ръката й застина върху дръжката на прахосмукачката и бръмченето й забуча в ушите на Каси. Абигейл, ела с мен. Вземи децата и тръгнете с мен. Напусни го. Ти не го обичаш. Не, помисли си Каси, никога не съм го обичала. Ненавиждам го. Не виждаш ли какво става с теб? Колко още ще стоиш така, изолирана от живота? Само това мога да сторя. Той по силите ми. Обичам те, Аби. Толкова много те обичам. Мога да те направя щастлива, ако ми позволиш. Ще избягаме от тук, далеч от него. Ще започнем живота си от начало, заедно. Чаках те прекалено дълго. Но как? Аз съм обвързана с него. Имам деца. А ти, твоят живот е тук. Не можеш да зарежеш града, своите задължения, хората, които разчитат на теб. Нима ще се примириш да живееш с чужда жена, с чужди деца? Всичко бих направил за теб. Бих убил заради теб. Бих умрял заради теб. За Бога, Абигейл, дай ми шанс да те обичам. През всичките тези години стоях настрана, знаех, че си нещастна и че не мога да стигна до теб. Ала сега. Него го няма. Можем да тръгнем и да бъдем на километри от тук, когато той се прибере. Защо трябва и двамата да жертваме щастието си? Не желая да седя в гостната край теб и да се преструвам, че не те обичам, че нямам нужда от тебе. Не мога да продължавам да ти бъда само приятел. Ти знаеш, че те ценя, че разчитам на теб. Кажи ми, че ме обичаш. Не мога, не мога да ти го кажа. Душата ми е пуста. Той я разби. Ела с мен. И заживей отново. Каквото и да беше това, който и да бе бил там, изчезнаха, за да останат само прагът, прекрасните тапети и силното, тъжно ухание на рози. Каси осъзна, че бе застанала устремена напред, с протегната ръка към нищото. Прахосмукачката продължаваше да бръмчи, а тя обезсилена седна на пода. Какво се беше случило, недоумяваше Каси. Нима бе сън? Или халюцинация? Тя сложи ръка на гърдите си и усети как сърцето й пърха като подплашена птичка в клетка. Внимателно положи глава на коленете си. Преди беше чувала духовете, беше ги усещала. А сега го видя. Не Барлоу, не бедното, обречено войниче. А мъжа, когато Абигейл бе обичала. Мъжът, който обичал нея. Кой беше той? Мина и през ум, че може би никога нямаше да узнае. Но лицето му бе властно, макар и изпълнено с тъга, гласът, силен, дори когато умоляваше. Защо Абигейл не беше тръгнала с него? Защо не бе поела протегната й ръка, за да спаси живота си? Абигейл е била влюбена в него. Каси вдъхна дълбоко въздух. Нямаше съмнение, че го е обичала. Чувствата, преминали като вихър през стаята, бяха толкова силни, че Каси още ги усещаше. Тук бе съществувала любов. Отчаяна, безумна любов. Затова ли ридаеш, чудеше се Каси. Защото не си тръгнала с него и си го загубила завинаги? Не си протегнала ръка, а после вече е нямало какво да хванеш. Страх те е било да го обичаш, затова си разбила сърцето му. Така, както тя днес разби сърцето на Девин. Каси потръпна и вдигна глава. Защо? Запита се тя. От страх и нерешителност. По навик. Патетично, няма що. Девин търсеше привързаност. А Каси не му каза, че държи на него. Не му показа, че държи на него. Нима щеше да се затвори в себе си като Абигейл или щеше да се възползва от случая? Нима не се беше държала като страхливка прекалено дълго? Избърсвайки лицето си с ръка, тя стана. Трябваше да отиде при него. Щеше да отиде при него. Непременно. Разбира се, тези неща не бяха толкова прости. Каси имаше деца и не можеше да ги остави сами. Имаше гости в мотела, работа за вършене. А часовете си минаваха и с всяка минута колебанията й натежаваха все повече и повече. Тя се бореше с тях, като си втълпяваше, че няма значение колко е непохватна. Той я желаеше. Това бе достатъчно. Много ти благодаря, Ед. Неудобно ми е, че те ангажирам така. Е, какво толкова? Вече настанена пред телевизора, скупа пуканки в скута си, Ед махна с ръка. Затворих малко по-рано. Взех си една нощ почивка. Децата спят. Въпреки това Каси беше неспокойна. Те рядко се будят посред нощ. Не се тревожи за своите ангелчета. Нито пък за хората на долния етаж, добави тя, предугаждайки следващата тревога на Каси. Ако искат нещо, ще звъннат тук и ще ми кажат. Аз ще изгледам тая любовна история, дето ми я дадоха в филмотеката под наем и после ще си легна. Да легнеш на леглото. Нали ми обеща? Настоя Каси. Аз ще спя на канапето, като се върна. Аха. Ед бе готова да се обзаложи, че това нямаше да стане преди разсъмване. Поздрави Девин от мене.
ръка си започна да мачка яката на блузата си с пръсти. Отивам само до участъка, за малко. Така ли му викат сега? Той ми е сърдит, ед. Толкова ми е ядосен, че може и да ме изхвърли. Ед спря касетата, която гледаше, извърна се, така както си седеше на канапето, и измери каси с поглед. Скъпа, само го погледни така и със сигурност ще те изхвърли, ала не навън, а на кушетката, дето е отзад, в малката стайчка. А щом каси с кръсти ръце пред гърди, ед се разсмя. О, я престани! Девин няма да те кара на сила. Мъж като него никога не насилва нещата. Те сами му падат в ръцете. Ти как разбра, че отивам там? За да се опитам да. Каси, скъпа, я виж с кого говориш. Аз да не съм вчерашна. Обаждаш ми се, казваш ми, че трябва да пазя къщата през нощта, защото ти трябва да отидеш при Девин, как да не сети човек. Крайно време беше, ако питаш мене. Каси погледна семплата си памучна блузка и обикновените панталони. Спретнатите обувки с равно ходило. Едва ли можеше да се каже, че бе облечена като фатална жена. Ед, мене хич не ме бива в тия неща. Едвирна брадичка. Обзалагам се, че Девин го бива, тъй че не се безпокои. Риган ме посъветва да го оставя той да диктува темпото. Може би не трябва да ходя при него. Сладораната ми тя, понякога и на един истински мъж му трябва малко подсещане. Стига си се чудила и кършила ръце. Върви и не го пускай. Трябваше да си оправя косата, засуети се Каси. Изядох си цялото червило, нали? Дали да не облека рокля? Каси. Ед смъкна очилата си от носа и надзърна над тях. Изглеждаш нормално. Свежа. Него хич не го интересува с какво си облечена, помни ми думата. Ще го интересува само това, че си там. Хайде, върви. Добре. Каси се поизпъчи и взе чантичката си. Тръгвам. Ей сега. Но ако имаш нужда от нещо... Нямам нужда от нищо. Върви. Тръгвам. Ед изви ярките си, рижи вежди, след като Каси затвори вратата. Горкото дете, помисли си тя. Излезе, сякаш рота стрелци я водеха на разстрел. Ед се подсмихна, намести очилата си обратно на мястото и ми пак включи видеото. Беше заложила на Девин Макейт.